car. Dá-me, dá-me, dá-me. Ah. Dá-me, dá-me. Não, não som. Som só. Oh, meu corre. O pito vamos à casa. Ah, um chefe. Vamos, vamos, vamos. Е, няма брат, смисъл, никой не има пази. Там си ромва максимално. А не, това е данчо. Я са пълни. Пълни си уварен, а не? Давай, газ. Ган, да, да. Бореша! О, фаво, ами, да. Ele montou o bizarro. Ele montou. Максимално си видах през мока, че. И аз не ме убира, за ще убих един. Не заеби. Very good, my friend, very good. Yes, yes, very good. Очень хорошо, сука. Пидари иди нахуй. Очень хорошо, сука. Да пошел нахуй, сука. Брат, казал учи. Казал учи, педерас, чувак, я вроде со СМИ развеш. Чувак, аз трябва стана готно. Ты така... Это большой пиздец. Не мога ти педер остаться, брат. Нет. Има е пътуя. О! А, не. Пърли ме смок, човек! Пърли то съм го убия, има е мкато, бе. Това ми пърли смок, човек! Това ми пърли смок! Ха-ха-ха! Very good, very good. Ани мой аз! Как ще ми фърлиш смога, то пак можеш да мръш ли же? Ти какво на много смях сте? Ко няма човек, то е мега тъпите работи. Е, забрави си купя 5.90 човек. Къде той е човек? Май ще е банан да ти кажа. Къде той е човек? Не знам, той е някакъв покемон, брат. Сити е. Май, ай не. Как ще си тя съм сити е? Не бе, това моя ма флашна! О май гъ! Моя ма флашва, брат! Лънчен алтпак? Ето такъв си купава само флашка и смърт. Да, да, ни го и бе, брат! Ама репиква, брат, не мога! Аааа, не мога, чек! Ай, чек, давай. Construction. Виж го ръшва, брат. Направо си връшна през молотова, брат. Много... Мен не ми се умира, так му взех як скин. Яс. То са към няма скина, брат. То е башкът си умер. Конструкция. Умира. Я ще умра. Я ще. What? Why? Why you do this? Why? Why, my friend? No, no, some... Why, my friend? No! No! Suka! Look, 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 look,
Oh my god, oh my god, anti garage, va. Их убила. Где есть горелка? Упаши, кстати, чего мразишь? Заправ себе гирошка, мочек. Да-да, видишь там? Да, но плохо. Банана вам, банана вам. А, не мога! Фърли смог, то е то са пари килса и тръг да ми фърна смог, брат! Не мога! Никола си умира, край. Гол! Раз би, ребята! Давай, ми дайте. Да. От тебе е лонга. Чакай, флаш. Давай. Омага! Мах ти гада, брат! Фърлям ти молотов в край. Да. Да, разби, ребята. Давай, ти пошли. Давай, байстре! Давай, иди на хуй! Байстре! Он не стрёмно, блядь. Да не стрёмно, га. Ми... Стрёмно. О, мага! Побеж това, бе! Голдовата знае да фърна оръжие, брат! Хвон тейки, ребята. I mean ABB. I want it. Пита. Ооо! Тоест не можа да разбере какво стана. Видяха му главата. Това глава, аз го убих, бе. Аре, момчета. Ляво, двойка. Ей, сега. Оооо, това си фърли коятурата, брат. 100%. Пълнеста. Очень хорошо. Тим апса. Where from, bro? Bulgaria, my friend. Здрасте. Усетих-то. Кога? Ей сега казва, очень хорошо. Бейкболер сапана. Ей, мой бинес. Тубите. Викъл сетих-то, брат! Ма и двамата ли са българи? Не знам, иди няма е са. Ма и двамата ли са българи? Не, то се е турчен. Мале, бе. I know you were talking about me. What? Ама добър турчен от Истанбул. Така добър турчен той от Истанбул. Ей, не мога да става помпа, не изглед. Никола е носкоп гиби. Кога да ги правя? Такъв не издъх е носкоп гиби, разве? Чек, прекалено лесно е с оптиката. Чек, мен ми омръзна вече. Чакай. Ооо! Бак, бълба ми удари! Живай, бра! Де си е четвърт на мой? Да. Де, те само си. Ооо, е, го фанах ми съм. Фанах ми съм. Аз съм гадал. Това смях беше върхъл, бъде. Кое? Бок е. Не знам за кого говориш, бъде. Не, ние се счупваме, човек. Ние сме в момента със смърфове. И тук пустваме и ние. Ооо, присплача, брат!
Prins flasha, nimoia. Are am ce te That's too easy, brat, nimoia. Pack no scope check, too easy. Ima na site, am ce. Surprise, motherfucker. Че... Олеле, то се пакти бота долу бързо. Left. Site is clear point. Ай да. Ах, Тома разби на едно сам. О, омага, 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 това никога нямаше да го проверя. О, всички са на газа. Йо, почва търъш, върте ти. Ооо, приз на пома, брат. За тебе? Знам, знам. Ама, Данчо, аз го чувам бе, брат, спокойно. Чек. Нищо да, имитирам. А, така. Ти ли малко бърз в пичката? Да. Взимай го. Без броня ти тия двамата не тъл цели. Горе. На лок. Горе конструкция. What? Сваля. Ти такъв скачваш от единия на другия. Омага, омага, на... На такова е, на 14 е в апартамент. Кой е това? Don't worry my friend, we are gonna take this. We win this, we win. Easy win, boys. Ой, супер смока ги бие, чу. Да, при смока, брат. Амчета тук. Къде са, what the... Прай, аз ще... Черпя нещо? Да, да ти взема ефето, ако ще умреш. Ма няма мармора, имаш какво. Аз ще им набия между другото. О, не, няма да им набия. Секан да има един. Секан един. Ицей. Фак, фак. Фак. Очень хорошо, ребята. Good job. Калашника, чек. Не сме по-грега, чек. Там бе, брат, е бамса. Обизон. Вак, момче, два калашника. Два калашника ма вкара. Да, бе. Как видят? What? What? Калашните са тия, брат. Те са мега слайд тия, даже за калашник не трябва да се вече.